Добре, здравейте хора. Значи на мен искам да обясня... Добре, ще играем докато... Ще ви обяснявам докато играем. Аз не съм влязъл. Добре. Значи, мен сега ми е пети епизод. Не знам къде съм. Не, трябва аз съм в мината. Трябва да ти е четвърти. Не, не, този е пети, да. Да. Тебе на мен Значи, е 10 защото... този. Първо, защото... първи епизод... аз не знам къде съм. Аз съм под мината, ама... Човек, айде лягаме. Аз съм под мината, бе. Нищо. Лягай. Ще изземем. Какво да правим? Така. Ще скачаме цяло нещо. Будни. Мама ще ни накаже. Защото сте не будни, защо си прави такова стъкло? Значи, сега, на мен нещо ми се прецака, но не знам какво. Първо имах... имах... Чакай се. Имах няколко епизода. Не, враче. Имах няколко епизода, които ти епизоди... първите 5 ги изтрих. Защо? После снимах индивидуално 2 епизода. Изтрих ги тях. И сега почнах от начало. Може първи епизод да ви се струва много, да се струва много развит. Това е защото... снимаме зад кадър, нищо не сме снимали. Да, зад кадър. Просто аз ви казах, че изтрих първите 5 клипа. Аз нямам блокчета. Това е супер тъпо. Сега не знам как ще се кача. Просто сега ще набера малко блокчета и това е. Ще набереш. Те се наберат. Добре, ще взема малко. Добре, ще се види. Нямаме лък, бе. Дай да направим. Какво става? Това го снимах. Как се бърза блокче? Не. Защо не направя? Значи, какво намерих, Вики? Защо? Добре, както иде. Искалата ми е бил написал, както иде. Винаги така става. Оправи се. Те се махат и изведнъж... Добре, ще се кача... Стринкове. Добре, ще спра видеото. След като се кача. Сега ще спра видеото и като се кача ще пусна отново. Чао, Дари. Това е най-добрия епизод. Добре, аз съм на половин храна и на едно сърце. Това е финала на тази игра. Няма храна. Бързо. Чакай, сега ще ти сложа още малко. Не знам за какво ти е това, ама... Ето пак ми се бъгна. Ето пак ми се бъгна. Това е най-добрият бъг. Как се с 3 стрели? Не с 2. Не с 2 стрелинга, с 3. Търса паяк. Търса паяци. Са награни ли си? Да. Така, сега... Какво ще правим? Търси паяк и го убивай. Умирай трудно, бе. Оживяваме тук едва. Трябва да си добием с храна. Аз чувам за храна. Айде, двамата търсим храна. Ама страшно много. Но пиле се телепортира. Бък. Пред мене. Аре, какво бягаш? Нашата градинка... Тихо всички животни, които намериха. Не пилета. Пицата нека не си живее. Пицата да я направим. Да оставим жива. Аре са пилето ще не види. Да, бай. Педи. Може да си направим хляб. Педигри. Може да си направим хляб. Чух. Може би. Затова ще мотори. Да. Аз ти знаех. Това ме отрови. Пилето ме отрови. Бам се взима. Малко. Храна. Пилен.
Аз мисля да взема стол и да... Вече стринкс не може да се направят. Аз сега ще направя покрив. Преди май можеше да се правят с такова. С вълното се правеше стринг. Сега ако ти не отровиш, ще те убия. Ама да спаш те убия. Аре да направим двойна врата, защото това не ми стига. Аз съм много дебел и трябва да вляза. Не, Айде да моля те. И без това... прави. Еми... Ти си по дизайна на ти сам го каза. Ама ще направи и такова. Ще... То само по един паек и се спала. Прозореца. Паецът. От колко прави се. Олеле, как се спалнаха изведнъж. Хляба е за мене. Аз бях гладен. Изядох. Той аз съм гладен, ама. Изядох го вече. Ама мъч. Бутонче. За какво не бутон? Къде? Къде са паек, ако намериш ми кажи. Също се бие един паек, два. Паяк. Готови сме. Паяк. Какво пише тук? Да. Пип Само пише. Дани да бест. И Вики да бос. Къде пише? Вики. Да бос. Абе, бос се пише с 2 съта, бе. Абе, какво ми пукала? Имаш ли едно стринг? Вики не знае английски. Да. Чесъш. Аз не узнат. Имаш ли стринг? Да не. Поне едно от две. Да бос. Нямам. Как бе, моля те? Абе, нямам, бе. Едно от две. Нямам. Стрички. Да, нямам и половинка типа. Значи, една чест. Не искаш ли една втора? Айде. 0,5. Еми да, 0,5. Ама по математика е... Ох. Опа, гамде стар. Ега ти. Скелетон! Айде е лодка. Скелет не може да има. Не, то ще му бие. Скелет не може да има. Абе, тук бе! Той на сянка ли е то скелет? Какво ти даде? 2 кукъла. Даде нещо друго? Не, мисля, че една стрела. Не. Не, батерията. И XP ми даде. Търса паяк. Ама сега. Бре. Паяк! Тук намерих паяк! Къде? Ти пък как може ме ло... Къде? Тук. О, да, видя го, благодаря. Само дано да даде стринг. Ще даде ли? Грухти, това. И това прасе... Те май са два паяка. Или един, я виж. И ти си най-ран, значи домата. Да го тръпам. Оти да. Стринг! Да! Браво! Отивам да правя лък вече. Лък! Да. Трябва ми много спешно храна. Още един скелет! За тук ще се умра жив. Как са на сянка, бе? Знаеш колко също трябва да умрат? Пусти ги на слънце, ще умре. Пусти го на слънце, ще умре. Умря ли? Умря. Чух как го мира. Какво ти дава? Даде ли ти лък? Стрели не. Стрели даде ли? Не. И това не даде, игра си кислото. Ето към минали път ми беше спалнал. Да си помня. Където го скачах, ето ми спална. Трябва ми храна. Много добре се развиваме. Като за нас. Ама без храна, нали? А храна е най-важното нещо. Когато играете в Майнкрафт, веднага първо трябва да си намерите храна. Кой го каза? Това не е най-важното. Не! Затова сега ще умра 10 000 пъти заради тази една смотана храна. Спокойно, аз ще умра в къщата. Ти си умреш жив в къщата. Аз също се намерих. Изгубих. Намерих, изгуби се. Овца. Аре бе, трябва ти крави. Не! Нямаме стрели. Иска бих стрелите. Право, Вики! Просе, картината. Просе. Тя хем се бъгне. Няма да имаме картина. Ще е така отворено. Ще е отворено. Отвори бутончето. Дай храна. Дай, еш. Юпи!
Той аз Пиле. Сега ще го бия с не знам. Стрели. Откъде ги има, бе? От някъде не знам. Как се прави. Ще умра жив. Умри. Това е хубаво. Въх. Войчи. Абе, това мисля да е за този епизод. Абонирайте се. Ме ми е 10 минути още. Много 14 и до скоро. Айде, чао. Това ще е този епизод. Не знам къде сме. Тук си умираме прави. Право, умираме, да. Аре, снимам пак. Супер. Това ще е за този епизод. Добре. Това ще е за този епизод, ако ви е харесал. Не знам какво да ви е харесал в този епизод. Ама нещо да буде. Да. И до следващия път. Чао! Имаме много време.